Какво? Шофьорска книжка, шофьорска. На. Автомобил твой ли? Може би да, не знам. Кажи на мама. Може и да е на мама. Бали го. А къде сте бе, човек? Сваля маската, какво се от тази маска? Не мога. Грозен Можеш. съм, брат, грозен съм, не мога. Сега ще ти пратим карта. Търпи се, брат. Не, това не се търпи, брат. Сори. По-добре за тебе. Сваля маската. Ето бе, ето, свали си маската, аре, свали си Аре. маската. Слушай, че А! направо, Опа. толкова Казах ли направо. ти? Казах ли ти? Аз като говоря не приказвам, така че... Сваляй тази маска. Еми... ето. Слагай ги, брат, оле. Аз направо спрегам, да знаеш. Ако е. Еми... Ама, ела ни опри гумата, бе. Чакам. А? Дай, че я заключих, брат. Сега си правиме гаври, карай към горе. Не, чай, сега ще го изчакам. Сега къде ми отиде маската, майка му шиба. Заради него ми изчезна. Ела главен. Майка ти ще дойде главен. Де бе, букука. Трябва да запалиш. Колко Бахо съм? рестанова бантите шак. Не може да спреме с тази гума. Малко, да. Сега че отивам при Бахори, че му кажем продам 15 карабини. О. Ти кълъв аватънце. Ела. Дай го приберем то. Задната гума ли ми е спукана, бе? Виж, сега ще... В трябва рад да ходя си турам маската, бе. Трябва да си смена маската. Сега че боксувам. Е така че карам. Ети полицейска кола. Мане го това букук, бе. Чай да се путна му бензин, остана това, че не стана хубаво. Но. Ще станеме готвени. Какво има, бе? Ой, ключова. Ча си взема едни 5 ремонтни да имам. Тия ключове за какво са? Не знам и аз, брат, какви ключове, бе. Има някакви ключове, бе. Аз не знам за какво са тия ключове. Купих едно. Парашут. Я чай си вземем и 2 парашута за някакви екстремни ситуации. Роза! О, роза да подарим на майката на Бахора. Ха! Това вярно е много добре, да. Мали, че го снимам в момента това всички това ти. Дребете на кура, бе. По принцип да. Аз от утре ще ги снимам, защото вече няма толкова полицаи. Има двама полицаи, един от тях е Бахора гея, а другия е и още един гей. Опа го е Бахора, видяхме червената кола. Къде изчепи то гей, бе? Ти ми мършата, бе. Той няма хора, бе. Го е. Балхар, а тука. Я му го кажи. Оправим на Мерцеджана гумите поне, бе. О, Шо ми спока сега гумите, кой ще ги купува? ти. Да, дай пари, бе. Кажи му е Балхар. Де, и кълъфа. Гуше. Гущер си ти, бе. Не мога ни хване с този додж, бе, брат. Ако му кажеш Балхар, дали че си издразни, а? Ева, бе, Балхар. Виж уреста. Стига, Балхар. бласка, бе. Не, той... Май. Той човек научи. О, сега е спрем. Не, бягай. Балхар. Путио. Ела.
Те би Балкара да е. Факнах всички копчета Ще въз... намерим, бей. Его е. Ей, Балкар! Бати, тапака, той не мога кара, бе. Той ако тръгне ме гони, ще се изразбия 8 пъти. Заеби го, няма смисъл. Не бе, сега че го дразним, ще го ебо гея. Балкар! Ей, главен комисар на РПУ, може ли да хваме или? Главен комисар е ти ли си? Балкар! Той прави се на ударен, Балкар е! брат. Прави се на ударен. Балкар! Ле. Бахуре! Бахуре! Живе, Галфон. Моля ти кам да ти викам Балкар. Да ти кажем, ти викам и буквар, по принцип бих ти подарил, брат. Балкар! Как се изрази деви копелница? Мога ти викам. О, да. Сега че ме подгони, гледай се. Сега го изправям на задна и няма шанс да ме хвана. Аре, деви, тъпя ти Балкар да ева. Бърза на някъде. За гробището. Балкар! Опа, продължи опа, по нас. опа. О, леко. Леле. О! О, нервен. О, А, качва се. опа, Балкар sad, Балкар, уж е тъпо, педал тъп, уж е тъпо. Лев, излизай, махай се от полицията, не става за нищо, лайнер, Левка Не е. става за Левка. Левка от живота, богу. Как Идва, го бе. подгоних? Пак. Ако не се изгърбиш пак нека. Ето бе. Заснал съм. Аз снимам спокойно, снимам. То в принцип сега ние сме си виновни, не, ама... Май аз ги дразним, бе. Давай, ама. Да съм ги мършите. Че му спуши скоро колата. Ана... Тъпичко ли ти е? Уж е тъп. Изпусна преката. Зад нас. Ева, брат, ева ме хвани с то. Лили. Глед, Малко се удари. пак се удари. Да, бе, забави малко, че така му е много тегъл на момчето. Ой! Как така изведнъж отзад са отпред? Много ми лагва, брат, за това. На тебе ли? Ох. Ева. Джит. Айде. Айде. Слезте от Добре, мотора. слизам. Слез ти, бе! Слез ти първа, айде. Слез, бе! Колата ли ти изпуши? Искаш да Бустер. те откарам до някъде? Искаш да те оправим? Да оправя, бе! И бахоре, как се беше застелил да не бутне? Видели го този червения, този къде ни спре червения доч, как се опита да ни бутне? А то твоя къде отиде? То твоя лесна отсека, бе. Кой? То си бе отли, какъв е то?
Той заспа. Аре, сега че отиваме се явим като главен комисар. Ого, Бакор е зад мен. Беше. Сейда на минал тук. Че той какъв е гей. Не, он сега че минал там. Ега. Балхарник. Не помня да си оправям маската. Се, бе. После че оправяме да ги подразим още малко. Така ще е забавно. Са ни търси. Гледай ти зад нас, аз гледам пред нас. Да. Това няма никой. Пум. Влезе времето, усмитона. Заеби го това Балхарник. Оф. О, моят колега сега къде игра, такова с него ролплейвам. Той е бивш мафиот, бивш полицай. О, бе! Какво ставаше от педал? Бахор идва. Факт. Идва. Да. Под носа. И другия. Ай. Откъде? Гумата ни се спука, брат. Дай нека е влезе и да го правим. Леле, сако ни хванат, нема на мода им избегаме хич. Дай спри некъде да се кашираме да го правиш. Чай да купим ремонт. Аз имам. А, Затова се кашери се някъде и да го правим. много обичам да ги дрезвам ушаците, брат. Какво мислиш да взимаш ти? Не знам. Че да вземем тъпите листовки, ако ги вземем. Идват, знаеш. Кой идва? Не, са ни търсят. Да. Случи фара, да само е. Нема го умре. Главен комисар нема го умре. Опа, его е бахура. Гей. Абе, това тук бачка ли бе? Кое? Това отзад е стриптиса ли? Какво беше? Не знам. Защото ако не бачка... Да... Ай, къв се убие. Крий се някъде, ако искаш ти. Що? Ти умря ли бе? Да. Майко. Аз се видявай се. Еко е бахур. Завикам тебе, бегай. Да. Какво става, бахурчо? Твоето семе. Само момент, няма да искаме дигна дух. Че трябва да откараш до болница обаче. Идвам. Се си играш? Преди. Къде си? На същото место си. Аз съм на те виждам са. И аз на те виждам нещо с мотора. Къде тук беше? Там къде е бензиностанцията, сети ли се?
Ай, чай ще се пребих от куче. Аре, че поискам рев, мой да ме дигне. И сами напише, аха, нема го, моля. Аз съм излезнал на другата улица. Майки пияния съм. Сега ще му напишем, ей, пауха, не бе, аре, не. Взех ли те? А? Къде си? Ми, по принцип, върху тебе. Не си върху мен. А, Взимам те, па нищо не става. Давай, тук си под мене, бе. е така, че му поспомни малко живот. Не, бе, нищо не става, не мога те керна. А, По-на ме прети, спамал се. Окей. Пау. а къде е това, бе? На задачки са. Да, бе, ама къде съм го направил, къде си го направили? Дай си телефон. 7-4 123. 7422. Не, бе, не, 7-4 123. Мисъл 100 123, и да. отделно 23. Пратих ли ти локация? Да. Бах мамо. Тия къде са го турнали, бе? Спам от себе, бата. Какво ми има на бахове? Той бахвара какъв е от сервера? Админ. Да. Той не това е такъв. Окей. Ама аз на един от админите му стопих малко крилата тук наскоро. Да. Аз ти извънкам, ти запишем номера. Ау, затвора ли, бе? Да. Как да те запишем? Вафлата. Как? Вафлата. Вафлата. Да. Защо па вафлата? Така съм се пише. Иначе как се казваш Ирала? Пламен. Шефа на полицайите тук ли е? Ай, Да. сега не мога напишем, не умре. Ще те чакам пред полицията. Бахора, колко ни е намразил, бе. По-я за сън, я ще ги намразим, брат. Бърх, Ти идваш и към това. отивам към полицията, аз не мога да влезна там пред тях. А, Те са го направили вътре в затвора. да. Ти готов ли си там? Колкото става. Не знам. Затравим. Часа 1:20. Как няма ми изпише колко задачи ми остават, бе, брат. Това не знам. Ай, от този мотор какви работи има? Кой бе? А мотора ти? Какво има? Ти 90,
Пистолет Дали, бе? 50-ка, тизър, аптечка, 500 патрона, 9 мм. Уа! Ах, майко му, по погрешка цъкнах бутона, лате. И стана ниво морков. Добре, че ти беше ми кажеш какви неща има мотор. Ах, мамо. Брат, аз ако ти покажем едната кола, какво имам, че се оплашиш? Но аз имам само канабис. Абе, ти ли си човек, къде да ни показа канабиса, бе? Да, А, 300 и нещо канабис имам. 312 канабис, аз Да. още помним канабиса. Така ташон Матрен. колите препрепе обата, дали има нещо в тях. Няма нищо да има. Ето, брат ето Симеонка е. У една кола беше намерил 400 и кусур милиарда. И му ги взима на то. И то става без никакви пари. Представи си колко гадно му е било, брат. 5 задачи още мисля. Има някакви двама педали го нарепил. Е, сега че да ми изчакай. О, това пинайтето с какви патрони, а? А? Това Ако? пинайтето. Какво? С какви патрони? Мога да я знам. Викаш ми пистол 50. Давай, тизър има и една аптечка. Ма аз това P90-то не съм го Какво става, пробвал, по дяволе? принцип, дали Добре, колко добре, пи, чакай, колко направо е ще. силно. Ей, тук знаеш какви красоти има от този мотор, бе? Колко е моя Да ли? го открадна. Не знам. Намерих си го. Супер. Какво има? Добре. Да, един печален. Аре, О! Питревало съм готов. Пребих се да купиш. Аз ще взема аптечката. Колко? Ако искаш, вземи P90-то и пистол 50-ката. За какво съм? Добре, взимам ти. Да ги приберем от това. Така че са. Какво ме добавям? Да приберем от парата. Абе, ти локациите за оръжие знаеш. Мисля, че се сещам къде, да. Ако знаеш, ако не я знаеш да хом да ти я покажем. Знам, в смисъл някакво беше на много затънтено. Всичко не ти я покажем. Чай само, че този автомобил трябва да бъде прибран на всяка цена. Ти само багажника ли държиш? Мгм. И в CLS имам заглушител в жабката. Спрем това.